Здравейте, дримари! Днешният клип е посветен на грижата за моята кожа и ще ви покажа няколко продукти, които използвам всеки ден и използвам доста време и съм се убедила в тяхното действие. Затова тези продукти, които ще ви покажа, ви ги препоръчвам с ръка на сърцето, тъй като съм се уверила в тяхното действие и в качеството им. Както знаете, миналата година по това време някъде започнаха моите проблеми с кожата. От тогава започнах да обръщам повече внимание, тъй като никога не съм се грижила кой знае колко за нея, въпреки че съм почти на 28 години. Тогава започнаха да ми излизат страшно много клъпки и реално тогава започнах да си купувам по-хубави кремове, по-хубави почистващи гелове и така нататък. И търсех неща, които наистина действат. Първото нещо, което ще ви покажа е мой много любим продукт, който неведнъж съм споменавала и в блога. Това е мицеларната вода на Bioderma или Bioderma, не знам точно как се произнася. Много я харесвам. Малко по-скъпа от останалите. Мисля, че това ще им струва около 18 или 19 лева, зависимо от къде го купувате. Мисля, че го има и по-скъпи. Моето от Remedium. Пробвала съм други мицеларни води, пробвала съм по ефтини. Последния път пробвах на Evelyn мицеларната вода и отново започнаха да ми излизат ужасни големи пупки. Точно за 2 седмици употреба и отново се върнах към Bioderma. Мисля, боже, да не я сменям и да не експериментирам поне с мицеларните води. Много я харесвам. Това е зелената, която е Sebium H2O. Тя е предназначена точно за такава кожа като моята, мазна и склонна към акне. Освен, че почиства идеално грима и супер бързо. Тя има почистващи активни съставки, които ограничават отделението на себе и почистват епидермиса в дълбочина. Абсолютно съм съгласна с това нещо. Мисля, че кожата ми е една от причините да се подобри толкова е нейното използване. Използвам я последните 3-4 месеца. Освен нали прекъсването с Evelyn, което беше само за 2 седмици и просто приключи бързо. Така че ви препоръчвам, особено ако имате проблем на кожа или чувствително, червената е за чувствителна, много са хубави и двете. Не я използвам всеки ден, за да трия грима си с пълночен тампон. След като си трия грима вечерно време и сутрин използвам този уникален крем, нали рак. Много съм благодарна, че ми го дадоха да го пробвам, влюбена съм в него. За съжаление обаче е малко по-скъп, отколкото аз мога да си позволя за крем за лице. Цената му е над 100 няколко лева, което на мен ми идва малко в повече. Може би това е единствената причина, поради която не би го купила. По принцип Magnificent е предназначен за жени, които имат бръчки или първи бръчки, първите прояви на фини линии, извинявайте. Имам пост в блога, който обяснява по-добре действието му. Ще ви го оставя долу да го погледнете. Това, което аз забелязах, не мога да кажа още за фините линии, дали ги изглажда, но този, който е предназначен за мазна кожа, е изключително лека формула, много лесно се нанася, много бързо попива, гримирам се след това, няма абсолютно никакъв проблем, леко матира. Много добре увлажнява и това е най-хубавия крем за лице, който съм използвала до момента. Ако можех, не би го заменила за нещо друго. Освен това, това, което веднага прави впечатление, е неговия страхотен аромат, който остава в лицето дори след като сте го нанесли. И вече го използвам от 5 месеца. И за съжаление бурканчето е вече празно. Много тъжно. Но ще се справя някакси. Така, използвам го сутрин и вечер. Вече след като си почиста грима, сутрин преди да се гримирам, съм много доволна. Не използвам все още крем за околошна култура. Ако искате нещо да ми препоръчате, ще се радвам, тъй като вече, както казах, съм на 28 години и е редно да предприема някакви по-сериозни грижи. Така че ще очаквам в коментарите долу вашите препоръки за кремове за лице за околошна култура. Другото нещо, което използвам само когато имам проблеми с пъпките, това е активния крем на Акнеалт. Ползвал съм го преди. Заедно с техния от същата серия лосьон. Много са силни, това искам да ви проверя, че това да просто са много силни, страшно много изсушават. Този го използвам само където имам някакви пъпки или такива зараждащи се пъпки. Много бързо ги изсушава и много добре се справя с тази задача, но внимайте да не насекне друга част от кожата, защото със сигурност ще ви повлияе много добре.
усилна възраст, постоянно възраст и се въжи същото. Аз го използвах на цялото лице и беше толкова изсушаващ. Дори пръстите ми, където държа тампона, и те се изсушаваха. Нямам действа. Другото нещо, което използвам всеки ден и за което вече сте чували в блога ми, така да чели, е любимата ми четка за лице. Това е Clarisonic Mia 2. Така изглежда четката. Има две скорости и когато я пуснете, започва да вибрира и вие с кръгообразни движения почиствате лицето. Почистването е точно една минута. Благодарение на нея мисля, че постигнах огромни резултати с подобряването на състоянието на кожата ми. Ще ви пусна поста в блога, за да видите как изглежда лицето ми. Миналата година горе-долу по това време и след 6 месеца употреба. И сега всъщност, както изглежда в момента. В началото да използвах два пъти на ден, сутрин и вечер се почиствах лицето с нея. Сега вече, само вечерно време, след като съм се изтрила с грима с мицеларната вода. Не бих я заменила с нищо друго и малко е скъпичка, но отново бих си я купила. За жалост България наистина е доста скъпа, в сравнение с нашия стандарт. Но ако можете да инвестирате в хубав продукт, ви препоръчвам тази четка. Предполагам, че другите вършат работа, но не съм ползвала никой от тях и честно казвам, нямам желание да ги пробвам след нея. Това, което използвам с нея, е този гел на Хималая. И някои сте го виждали отдавна в блога ми, доста често пиша за него, той винаги е сред моите любимци. Това ми е сигурно четвърта, пета опаковка, не знам. Мисля, че горе-долу, когато започна да ползвам четка, започна да ползвам и гела и единствено резултатите са впечатляващи и съм много доволна. Не знам дали от четката или от гела или двете заедно, обаче определено имаше ефект. Гела е с ним, е за нормална и мазна кожа, нормална към мазна кожа. Няма парабени, фталати, SLS. Много ми харесва. Не знам, препоръчвам ви го. Дори да не го изпробвате с четката, дори с някои другите четки ви го препоръчвам да го пробвате. Много хубаво почиства, не ми изсушава кожата. Например, както тези продукти много изсушават, този не. Определено се чувствам доста по-добре, когато го използвам и скоро не съм имала желание да го заменя с нещо друго. Мисля, че цената му е около 5-6 лева, така че е на доста достъпна цена. Последното нещо, което ще ви покажа, е маската за лице, която използвам най-често. Това е маската на Freeman. Тя е доста известна, с авокадо и весни ядки. Няма да ви показвам, защото е малко мръсна. Абстрахирайте се. Много я харесвам. Тя е също предназначена май за... Да, за мазна кожа, тъй като свива порите и стяга и изглажда. Пише всъщност за всеки тип кожа. Както и да е. Аз използвам веднъж седмично, действа ми много добре, наистина стяга порите и изобщо не изсушава лицето, много ми харесва. Единственото, с което може в момента бих пробвала, ми се иска да пробвам. Това е Magnum Inti на Lush и нямам търпение да си я купа, тъй като отдавна отлагам тази покупка. И се надявам да ми хареса, вие ползвали ли сте я. Знам, че много хора я харесват, поне в чужбина, тук в България. Май слабо. Така съм чела мнение. Мисля, че има 2 или 3 само. Така че ще се радвам, ако и за това ми напишете в коментар дали харесва Magnum Inti или някоя друга маска бихте ми препоръчали. Имаше едни маски на Apitiva, които много харесвах. Те са такива малки сашета, се продаваха. 2 за около 6 лева. Те също бяха много хубави. Така че ако искате нещо пак, нали, по-луксозно да кажем, тъй като тази е доста ефтина. Мисля, че тази... Извинявайте. Мисля, че тази беше 6-7... Бе, някъде от 10 лева е и е доста голяма като количество, имаме от супер много време. Тези на Apitiva са доста манички за 6 лева, пък голямата мисля, че около 30, така че може да пробвате от сашетата. Това мисля, че е всичко, което исках да споделя днес с вас. Това са нещата, с които поддържам кожата си в състоянието, в което е в момента, което за мен е доста добро сравнение с последната една година. И още дето с... и предните години мисля, че не изглежда чак толкова чиста. В момента ми останах само белезите, с които трябва да се преборя по някакъв начин. Едно нещо, което искам да кажа накрая е, че според мен е по-важно да инвестирате парите си в козметиката, която се грижи наистина за лицето ви. Бялата козметика, хубав крем за лице, хубава мицеларна вода,
хубав измиваш гел. Това мисля, че са нещата, които са по-важни. Това дали ползвате спирал за 60 лева или фондотен за 50 лева. Колкото и да скъпа декоративната козметика, тя няма как да прикрие наистина лошата кожа. От опит ви го казвам, не мисля, че фондотен, който може да прикрие големите пъпки, които са толкова релефни и болезнени и просто... Не. Не, по-добре е вонята за 20 лева и крем за 50, отколкото обратното. И това е моята препоръка към вас. Винаги използвайте хубави продукти за лицето си и все пак кожата ви е нещо, което винаги ще е с вас. И е добре да се грижите за нея и не забравяйте да се слагате слънцезащитен фактор или да използвате продукти за слънцезащитен фактор. И общото това е всичко, което исках да ви кажа. Надявам се клипа да ви е харесал и ако ви е бил интересен, ще се радвам да ви дадете един thumbs up. Се абонирате за канала ми и очаквайте още подобни клипове. Планирам следващия да е с любимите ми продукти за коса. Ако ви е интересно да ги разберете, ще очаквам вашите коментари отдолу. И това е всичко за днес. Приятен ден!